Полицията започна деня с претърсване на градинки и храсти в центъра на София. Какво откри? Протестът днес се охранява с повече КПП-та и проверки на багажи. Има арестувани. Каква е обстановката в момента? Първият доклад по новия механизъм на Брюксел за мониторинг на върховенството на закона във всички държави членки от Европейския съюз ще бъде представен на 23 септември. Огромни опашки пред паспортните служби в страната след отпадане на изискването за PCR-тестове на влизащите от Турция. Почти двойно се увеличил приема на заявление. Това са късните новини по света и у нас. Добър вечер! Наближава обявеният за краен час за протеста днес. Недоволните се събраха още от сутринта на Ларгото, където имаше пропускателни пунктове за проверки. Шестима души бяха задържани още в първите часове на протеста. Какво се случва в момента? Сега от Илана Миланова. Добър вечер, Илана! Добър вечер! Обстановката по време на тази вечершния национален протест е напълно спокойна. Хората мирно отстояват исканията си с скандирания оставка. От трибуната, тук на триъгълника на властта, от отровното трио призоваха хората на площада да не провокират полицията. Така че в действителност, отново мога да повторя, обстановката тук е спокойна. Нека да ви покажем сега каква е атмосферата. Националният протест започна още сутринта. По-рано опасни предмети бяха открити в близост до площад Независимост. От СДВР съобщиха, че сред тях са бутилки, а направената експертиза сочи, че в част от тях има запалителна течност, както и черна и червена боя. Открита е и 5-литрова туба с полиуретан. На специалните пунктове са били задържани петима мъже и една жена. В част от тях са открити непозволени вещи. Двама били обявени за издирване и съответно издържани. След съставяне на актове те са били освободени. Как бяха прилагани мерките за сигурност днес, които в действителност бяха засилени? Вижте в репортажа, който подготвихме с Тихомир Игнатов. Още в 7 сутринта сградата на Народното събрание беше обградена от полиция. Час по-късно започна претърсване в градинката пред Народния театър за опасни предмети. Претърсваха се храсти, кофи за боклук и шахти. От МВР заявиха, че са намерени метални тръби, дървени пръти, два ножа, бойна прашка, както и 10-литрова туба с неустановена течност с остра миризма. Открита е и чанта пълна с бутилки с течности с различен цвят. Нещата, които намерихме, част от тях са доста, така, според мен, обезпокояващи при евентуално тяхно използване. Намерени са и чували с камъни. Тепърва ще се проверяват записите от охранителните камери в района, за да се установи кой е оставил предметите в градската градина. Камъните, които намерихме като сформирана някаква сериозна купчина, изкрити в храсти така дълбоко, може да предположим, че са оставени с някаква цел. Някои лоши хора искат нещо да се случи до вечера. Протестиращите също бяха проверявани от полицията, за да се избегне внасянето на опасни предмети. Извадиха ми нещата на улицата. Една жена беше, тя още като ме видя отдалеч си сложи ръкавиците. Някакъв нож да не изкочи от тука ме пита. Накрая видя кълъв за очила и каза: слагайте очилата, че ще има много газ. Всичко е нормално. Уважавам работата на полицаите. Сблъсъците бяха провокирани от хора, които не бяха тук да протестират, а именно с целта да провокират тези сблъсъци. Надявам се полицията този път малко по-добре да свърши работата, да ги идентифицира и да ги изолира по-рано. На протеста дойдоха и хора от различни градове на страната. Теодор Николов още с нощи е тръгнал с група демонстранти от Варна. По пътя към София микробусът, с който са пътували, е бил проверен щателно. На 200 метра от тръгването, полицейска кола пред автобуса, полицейска кола след автобуса. Взеха ни личните карти без обяснение. 1 час и половина надържаха. Бойко Борисов не иска да сме тук. За мен това е причина. Какви проверки се правят на хората, които пристигат от други части на страната? Този протест трябва да протича мирно и дори без така да се забелязва полицията, в смисъл с някакви действия.
с тази цел са изградени и тия филтровъчни пунктове. Въпреки мерките за сигурност, някои от демонстрантите все пак бяха решили да си вземат водни очила и спрей, в случай, че отново се стигне до сблъсъци с полицията. Предния път няколко пъти напръскаха, затова вече си носим от Варна маски. Какъв е този спрей? Люти спрей? Във всеки магазин го продава срещу кучета. Той е същия Piper Spray, какъвто аз бяхме напръскали и се прибрах във Варна с изгорели очи. От СДВР заявиха, че са готови да реагират при всеки един опит за провокация. В този час остава засилено полицейското присъствие тук на триъгълника на властта. Всички полицаи, които виждаме наблизо, са с свалени шлемове и щитове. Благодаря ти, Илана, от протеста в София, Илана Миланова. Всички арестувани на протеста на 2 септември миналата седмица бяха освободени. Шестима от тях са без наказания. Останалите с по-леки мерки, подписка и парична гаранция. Освен граждани от цялата страна, на протеста днес имаше и представители на неправителствени организации и различни политически партии. Те подкрепиха исканията на демонстрантите за оставки на министър-председателя Бойко Борисов и главния прокурор Иван Гешев. Вместо да влязат в пленарна зала, част от депутатите на БСП се присъединиха към протеста пред парламента. Демонстрира се пълна липса на чуваемост, бих казал безочие от страна на управляващото мнозинство спрямо справедливите искания на протеста. Вместо да си подадат оставката, сипят обиди към всички, които са се осмелили да им кажат, че така повече не може. Много са причините за разделението в обществото, коментира Тома Биков на влизане в Народното събрание. За съжаление, тепърва трябва да ще се справяме с това и тепърва ще плащаме цената на това нещо. Ние сме свикнали да работим и така. Винаги изхода от такава ситуация е сядане на масата и разговори. Предложенията, които прави премиера и които прави правителството, както и управляващото мнозинство, очевидно не се приемат от една част от протестиращите. От БСП потвърдиха, че ще влязат в зала само за разглеждане на изборните закони. Според Майя Манолова обаче промени в изборния кодекс не са необходими, за да се реализира машинно гласуване. ГЕРБ се опитват да осъществят един атентат, буквално атентат върху честността на вота, с опита да удължат изборния ден до 48 часа, т.е. да се гласува 2 дни и една нощ. През нощта депутати отново като турбалани да се разнасят с чували, да възкръснат мъртви души от списъците, които да гласуват. Искаме реформа на прокуратурата, искаме да спрат измененията на изборния кодекс по начина, по който ГЕРБ ги правят, защото сме много притеснени, че отново подготвят технически да получат надмощи на изборите, подготвят възможността за манипулация. Министър-председателят от 94-та година Рене Тенджова също дойде на протеста, за да поиска оставката на премиера Борисов. Борисов трябва да дойде на улицата, защото тук са били мафиотите, хазартеджиите, да дойде да се среща с тях. Той обича такива срещи. На протеста присъства и Румен Петков от АБВ. Президентът Румен Радев написа в профила си във Фейсбук, че масовият протест принадлежи на всички граждани. Радев отбелязва, че на площадите днес не е мафията, българския народ, който е твърдо решен да си върне държавата. Държавният глава призова хората да не се поддават на провокации и отбеляза, че насилието между власт и граждани няма място в бъдещето, за което всички почтенни хора се борят. Промяната е неизбежна, допълни Радев, а всяко упорство на управляващите само задълбочава кризата. Европейската комисия ще представи на 23 септември първите доклади за върховенството на закона във всяка една от държавите членки, включително и България, съобщи заместник-председателят на Европейската комисия Вера Йорова. Механизмът за сътрудничество и проверка, чрез който Брюксел до сега наблюдаваше реформите в правосъдната система и борбата с корупцията, все още не е окончателно отпаднал. Юрова напомни, че от България се очаква да продължи борбата с корупцията по високите етажи, да се съобрази с препоръките на Венецианската комисия за отчетността на главния прокурор и да прави конституционни промени след широк дебат и съгласие в обществото. За протестите в България тя каза, че Еврокомисията няма правомощия да се меси, но напомни, че използването на сила трябва да бъде пропорционално. Не бих искала да се бъркам в местните политически битки. Разбира се, ангажираността на хората по улиците е част от политическия живот на страната. Моето послание към всички мирно протестиращи, които желаят повече демокрация, свобода и правосъдие, е да се възползват от правото си и да изразяват волята си.
Елена Йончева призова Еврокомисията да чуе протестиращите. Днес е време Европейската комисия да избере кое и е по-скъпо. Демокрацията, българската демокрация или господин Борисов. Председателят на групата за наблюдение на демокрацията Софиин Фелт е категорична, че наблюдението върху България трябва да продължи. Няма значение дали ще бъде чрез механизма за сътрудничество и проверка или чрез новия доклад, защото притесненията ни за състоянието на правовата държава в България са големи. От ЕНП казаха, че следят какво става във всички държави членки, включително България. Следим спазването на върховенството на закона навсякъде. Настояваме, че демократичните принципи трябва да се спазват във всички държави членки. Емил Радев коментира, че промените, които ГЕРБ предлага, са съобразени с препоръките на Брюксел и Страсбург. Предлагат се също промени, с които да се увеличи отчетността на главния прокурор. Така ще се изпълнят и конкретните препоръки на Венецианската комисия. Йохан Кючук от ДПС припомни, че неговата партия не подкрепя конституционни промени. За целите на по-добрите демократични стандарти и подобряването на върховенството на правото не е дошъл момента. Трябва да има една много спокойна среда. България ще бъде обсъждана и в пленарна зала следващия месец. Турция заклейми като арогантни критиките на френския президент Емануел Макрон срещу действията на Анкара в източната част на Средиземно море. Външният министър Чавушоглу обвини френския лидер в колониален рефлекс и заяви, че той заплашва интересите на Европа и Евросъюза. Емануел Макрон призова Европа да говори в един глас и да демонстрира твърдост към Турция в Средиземно море. Според него правителството на турския лидер Ердоган действа неприемливо в този район и трябва да изясни своите намерения. Френският държавен глава се изказа на остров Корсика преди началото на среща на върха на страните от юга на Евросъюза, посветена на напрежението в Средиземно море. Освен домакинът, Франция, участваха Кипър, Гърция, Италия, Малта, Португалия и Испания. Турция осъществява неприемливи сондажи в изключителната икономическа зона на Кипър и засилва провокациите си по начин недостоен за велика държава. Турският народ е велик народ и заслужава нещо друго. Когато говоря за средиземноморски мир, той трябва да върви заедно с възможност за намиране на начин на живот с Турция. Ние, европейците, трябва да бъдем твърди с Турция, не като народ, а като правителство на президента Ердоган, което се държи по неприемлив начин. Огромни опашки пред паспортните служби у нас след отпадането на ограничителните мерки по границите. Стотици хора се струпват пред гишетата в Кърджали и Хасково, а чакането отнема часове. Причината за струпването е отпадането на изискването за PCR-тестове на влизащите от Турция. Чакащите на опашка в Хасково са предимно хора с двойно гражданство, които са се прибрали в България специално за да сменят документите си за самоличност. След тази декларация за каса, де факто, както гледате, пред мен има около 15 човека. Служете го още един половин час. Там не свършва цялата беда. Ще се върнем да взимаме трета опашка за получаване на документи. Заповядайте на трето гише. Почти двойно се увеличил приема на заявление и обслужените граждани на територията на областта. Да. Ако допреди дни гишетата в Хасковска област са обслужвали по 500 души на ден, сега те са над 1000. Само за половин час тази сутрин бяха обработени документите на близо 100 души. Работим с пълен състав хора, за нас това е очаквано натоварване. От 90 000 документа за самоличност, които трябва да бъдат подменени тази година в Хасково, едва 43 000 вече са сменени. Не чаках много изобщо. Половин час. От сектор български документи за самоличност напомниха, че има и алтернативни възможности за смяна на лични карти, паспорти и шофьорски книжки, като мобилни станции и изнесено обслужване по места. Подготовка за първи учебен ден. Инспектори проверяват за изправност близо 200 училищни автобуса, собственост на Министерството на образованието в областите Варна, Шумен и Добрич. Добър ден! Добър ден! Старши инспектор Иванов, регионална дирекция автомобилна администрация град Варна, да представите документи за проверка на автобуса, свидетелство за регистрация, технически преглед.
Заради безопасността на учениците с особено внимание ще се проверява документите за извършването на превозите. Тези проверки до 14 септември са, така да се каже, превантивни с оглед на това, ако има някакви пропуски, да бъдат отстранени. Димитър Василев превозва ученици в община Белослав от 25 години. Казва, че това ще е може би най-трудната учебна година, защото трябва да се спазват редица изисквания заради пандемията. Трябва да сме с маски вътре в автобуса, децата също пак с маски. Почистване на рейса трябва всеки път. Има изисквания и към новозакупените автобуси за училищен превоз. Тези автомобили ги изпращаме да им бъде извършен преглед в лицензиран пункт. Проверките ще продължат и на пътя след началото на учебната година. Инспекторите ще следят дали са изпълнени предписанията за превозване на ученици. В случай на нарушение ще се налагат глоби на шофьорите и на транспортните фирми. Комисията за борба с корупцията излезе със становище по новата идея на Министерския съвет за автомобилните глоби да бъдат налагани с фиш на място и полицаите да имат право дори да отнемат книжки. Според повторното становище на комисията, която трябва да съгласува решенията на Министерския съвет, тези промени биха могли да създадат условия за корупция, защото се дава твърде много власт на полицаите на пътя. Дежурни екипи тази нощ ще наблюдават района на големия пожар край Девин. На терена днес работиха около 30 огнеборци. Пожарът е ликвидиран, но остава под наблюдение, съобщиха за посвета Юнас от Смолянската пожарна. Продължава работата по описване на щетите и изясняване на причината за пожара. Телевизионната академия на БНТ посрещна първия си випуск. 121 студенти от 6 университета ще се обучават от водещи професионалисти в националната медия. Първата среща на младите таланти с техните ментори беше от обновеното трето студио на БНТ. Телевизионната академия ще даде възможност на студентите да придобият практически опит и да се докоснат отблизо до магията на телевизията. Най-добрите сред тях могат да продължат професионалния си път сред нас. Телевизионната академия трябваше да започне през март, но епидемията заради коронавируса отложи старта и с няколко месеца. Последните новини са и на сайта ни bntnews.bg. Спокойна вечер!